Чакаме бърза помощ и така. Други пострадани има ли? Бажи! Къде се удари? Това ще се мърка. Проблема, това ма е малко. Идвайте и вие. Ай! Малко е. Гъго! Ма къде е бе човек бе? Посочвайте се към Бунева, Добрива, Кала, повреждаване на автобусите, тези пострадане. Как е, Коста? А другия? Къде е? 90-901. Слушайте. Има си колеги от катня място. Тук май са си поели нещата. Случай е ПТП-то между два автомобила, Шкода и Ауди. Има ли за успешна помощ? Тежко пострадали, има ли? Сигнал сега да иде на сигнал. Ами сега ще ти кажа. Тежко пострадали, кое? Не, много тежко не. А, не е тежко пострадал, така ли? Добър ден. Вие сте в школата ли се возехте? Да. С съпруга ви, как сте? Добре ли сте? Не може да кажа добре, тук много ме боли. Много ли ви боли? Можете ли го движите или не? И, щом движите там, горе долу. Добре, предполагам, че колегите са се обадили за бърза помощ и ще дойде на място. Ай, Боже Господи. Няма проблем, няма, спокойно. Вие откъде идвахте? Отдолу. Отдолу. Правите ляв завой. Да. Добре, добре. 90-900. Добре. Слушам да. Няма чак толкова тежко пострадали, но ако искаш да провериш линейката, дали са насочили, да видим дали има насочена такава и да изпратиш. Боже Господи, той толкова е бил внимателен. Какво сте на този човек? Нищо, сега ще го питам и него да видим той как. На него ще нищо му нема, мама, че от остатъка да... Сега ще видим. Вие как се чувствате? Болят ме краката. Тука, краката ли те болят? Много ли? Да, сега сме... Издържа. Извикали сме линейка, ще дойдат да ви прегледат. Не, да, може. Но... Не, не може да не ви прегледат, няма как. Да, да, да. Извикали сме линейка, ще дойдат да ви прегледат. Коляното. Коляното ли те боле? Ще кажа всичко. А устата, откъде си я разцепили, откъде ударили си някъде? Ами някъде вътре в купето. Някъде вътре в колата. Голямата грамадна скорост мина. Грамадна. Аха. Аз съм професионален шофьор от 50 години. Тиражи, ресажи, цел живот. И като го видях, аз мога живот да направя. Много силно и той изведнъж, знаете, е, те така, втората кола. Чакаме само бърза помощ на място да... Това нещо не съм виждал, аз 50 години съм шофьор. Само тиражи, ами съм карал на хъба, да е в Турция, като не съм виждал. Катастрофа не съм. Добър ден, вие как сте? Бърза помощ? Е, тя ще дойде да ви прегледа всичките. Да кажат, все пак да ви прегледат. Катастрофа е станала, все пак да ви прегледат, да не... Ле, ле. А еми, случват се тия неща сега. Но кой е бил ли е тако? Не, възрастен е човека, по-скоро. Той не... си в шишка. Да, да, по-скоро е възрастен човека, не... Той да тръгне, да спре, да тръгне, да спре. Колегите ще си му извършат каквото е нужно. Като тестове на всичките, така че няма, няма от какво да... Еми, защото той баш челно се дали. И аз си харих с 60-70. Той на червено ли не е какво? Много се опаши човек. Той на него е зелено, обаче ми взима предимството. Аз си с предимството. Искаш го да ти зелено? Чакаме бърза помощ и така. За момента не е тежко леко. За момента са леко пострадали, не е тежко пострадало. Но ще видим се, пак ние не мога да кажем, не сме медицински лица, за да знаем. Да, бе, вие сте дължи. За да знаем кой как е пострадал. Сега може нищо външно да няма. Вътрешно може и да има. Еми, гъго! Ма къде бе човек бе? Боже Господи, Боже Господи, помни. Колата, виж, тръгнал си натам да си минал. Конуси има, видиш, поставени конуси, оправи. Вие сме отсекъде сме заградили 5-5, те си минават. Е, тук ли да ги вкараме, а? Да доведеме жената до линейката. Можеш ли да стигнеш до линейката? Ние ще държиме. Няма проблем. Мога. Ай, ай. Ох. Ай. Главата ли се ударихте, госпожо? Не, рамото май. Рамото. О, не ме пипай. И глава. Чакайте да видя, можем да го синирам. Не, жен ще го да не се притисне. Други пострадани има ли? Бажи.
Къде се ударих? Това ще взема ръка. Поляма, това ма е малко. Идвайте и вие. Ай. Малко. Ти можеш пък, ако му помогне да... Аз няма да дойда. Защо? Аз ще да ми кажете къде, ако трябва да... Аз ще държим. Аз ще държим. Не, не. Лекичко, спокойно. Абсолютно не е нужно да бързаме. Лекичко. Важното е да... Аз ще... Не, добро, ще дадем. Дайте чантата. А, така, дайте чантата на човека. Тук има бордюрче. Тук сега. Можете ли? Чакайте ще... да ви се хвана. Ние ще ви дигнем, няма проблем. Не на това рамо, не на това рамо. Не на това, това не е на това, не на това, не на това, не. С какво съм дошъл на етова работа? Добре ли си? Добре съм. Ето към е други има ли пострадали? Бащата. Модерна се трябва да не го ще го замяваме. Ако трябва да свала носилката, ако не може. Давай сега, ще ти държи тук, давай. Хоп! Оп! Готово, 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 готово. Готово, готово. Готово, качихме се. 90-900 единици. Имаме бърза помощ на място, започват да преглеждат пострадалите. Добре. Между другото, като този стофар е кофти, този стофар дълги задържа. Да. Явно такъв си светофара, де да знам. Загледай го да видиш. Не да знам. Да видиш как дълги задържа, видя ли? По-дълги задържа повече. Ама дори за време си карали двамата пак старци трябва да изчака вече. Да бе, да бе, да бе, ма ти кам, че става въпрос, че ги задържа отдолу. Защото и двамата ви ги му калено, добре, А така първоначално нещо? Аз ще го извикам, да. Нещо установяваш първоначално, да? Не, но да погледнат, че главата са си удари на рамото. А главата тук е рамото на жената, а не... Това ще бъдем през травматологията, не е проблем. Та е главата да се ударила. Тя ли? Защото има и кръв по глава. През неврохирургия ще мина. Ясно. Добре, добре. 90-900 ело. Двамата пострадали от един автомобил, мъжа и жената съпрузи са. Отиват към ИСУЛ, доктора ще ги кара там, тъй като най-вероятно жената главата си ударила да си ги снимат. Това то други отказал преглед. От Олито. Да, е, да, да, да не тръгне да си оди. Еми, не има ли? Не ми се верва. Ма нема ли тишка? Нема, да. Ама имало ли? Имало е. Ама моднет? Моднете му за нещо, па при това му изтъква. Тия пчеловодите, моите ми намерят граждански. Какво, да си ходиш ли? Не, не, връщам се тук до офиса. Не, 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 тук стой. Колега? Ама гражданската ми е в това всичко. Не, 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 тук, тук. А, добре. Не, не. Ако има някаква средна телесна повреда, нещо счупване, някаква фрактура, вече става тежко ПТП и колите не се местят, остава така до идване на така група огледна, която откат от СДВР, които се занимават с тежки ПТП. Повече не събирай тук неща, защото, нали ти казвам, това е тежко ПТП, може да стане тежко ПТП, разбираш ли? И тия неща трябва да се заснемат и така нататък. Не искам да разбера. Да, да, инструмента нека си го взима. Но мисълта ми е такава, че може да се, защото тия неща ще се снимат после.